На пътеката има два подхода. Единият е на котенцето, а другият е на бебето на маймуната. Това са два различни потока на намерение, на държание, на отношение. Единият е като този на котенцето. Котенцето не се търси майката. Майката, котката е тази, която хваща котенцето с уста и го носи. Котенцето не се захваща за котката. Котката е тази, която пази котенцето и го носи с уста, където и да ходи. Така че отговорността е повече върху майката котка, отколкото върху котенцето. Докато при маймуните е различно. Майката маймуна просто си броди, а бебенцето се захваща за майката. Бебенцето маймунка е много внимателно. То винаги гледа къде е майката, къде отива. И я следва, може да отиде, да играе някъде, но да се върне обратно към майката веднага. Това са две отношения, които имаме. Едното е на действие, а другото е на предаване на Божественото. И двете изглеждат от една страна маймунката, нейният подход изглежда труден, но е лесен. Но докато на котенцето изглежда, че е лесно, но е трудно. Позицията на котенцето всъщност и двете са лесни и трудни едновременно. Така че не можеш да избягаш в живота. Ако кажеш това е по-лесно, изглежда, че е по-лесно да си котенце. Изглежда много лесно. Няма нужда да правя нищо. Бог ще се погрижи за мен. Това изглежда много лесно. Но всъщност е много трудно. Другото е да полагаш усилието си. Изглежда трудно от една страна, но е по-лесното. Животът е комбинация на двете отношения. Понякога си котенце, понякога си маймунка. И тази комбинация те довежда до там, където си. Едното е на ума, другото е на сърцето. Така че всеки ден, освен медитациите, си отдели малко време, 5-10 минути, да бъдеш спокоен, да наблюдаваш природата около себе си. Без да правиш нищо, просто наблюдавай небето. 2-3 минути да си в покой. Ние преживяваме покоя, когато медитираме, но дори с отворени очи можем да преживеем покоя. Ако можем да си създадем този навик на покой, да преживяваме покоя, ще ти помогне изключително много в твоите действия също. Твоята реагираща природа ще намалее до голяма степен. Не е нужно да затваряш очи, за да почувстваш покоя. С отворени очи можеш. Дори една минута е достатъчна. 3-4 пъти по една минута. Просто фиксирай погледа си, седи спокойно и наблюдавай какво се случва в тялото, в ума, в средата. Виж, когато действаме през цялото време, капацитета ни да наблюдаваме спада. Дори когато гледаш прекрасен пейзаж или цвете, или река, езеро, ако умът през цялото време бърбори, че трябва да правиш нещо, ти си го загубил. Ти си изгубил радостта и забавлението от това. Но ако позволиш на тази река да тече,
да позволиш на това възприятие на природата да бъде такова каквото е, вместо твоя ум да поставя етикет, да го мисли умствено, да спреш всички диалози в ума, тогава се наслаждаваш. Това е възможно, когато правиш това. Практика е една минута, дори половин минута, отново и отново. За някой може изглежда странно отстрани, какво прави този човек, така стои и гледа като зомби. Гледа празно. Така че не е нужно да бъдеш твърде драматичен, просто го прави така, че само ти да знаеш да това и да наблюдаваш какво се случва в теб без бърборенето на ума. Само ти можеш да спреш това бърборене на ума. Не казвай, как мога да спра това бърборене. Има много начини. Голям шок може да спре бърборенето в ума ти. И ако съзнателно кажеш, сега ще бъда тук и сега ще наблюдавам това, което е тук, това също може да спре бърборенето на ума. Няколко минути такова упражнение могат да ти донесат вътрешна сила, която ще ти помогне да спрем тази реагираща тенденция, която имаме, която сме подхранили в себе си, която сме свикнали като наша втора природа, като навик, без реакция, просто наблюдение. Не можеш да го правиш 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Не казвам да го правиш. Просто няколко минути, дори няколко секунди на ден тук и там, отново и отново, е достатъчно. Можеш да се наслаждаваш на природата повече, можеш да наблюдаваш какво се случва в теб, твоето възприятие става много по-ясно, ползите са много. И може да успокои това постоянно бърборене, което имаме, което ни изцежда толкова много енергията.